Добро утро. Видеото за дисциплината ще се забави. Най-вероятно ще успея да го кача в началото на юли месец, тъй като искам да го обработя като хората, а в момента времето ме притиска прекалено много. От друга страна, ви предлагам да се присъедините в компанията на кафето ми и да си поговорим за една тема, която последните дни малко повече ме дълбае, тъй като аз изстрадам директно от този проблем и може би ти също. Така че днес ще си говорим за перфекционизма и себе, себеприемстването, себеприемането. Self-acceptance на английски звучи доста по-добре, не намерих по-добра дума на български. Общо да се примириш с това, което си. Та, нека започваме. Още дете поради външни фактори, разбира и нашите, и баби и дядовци, винаги имах чувството, че трябва да оправдая нечии очаквания. Че винаги трябва да бъда най-добрия. Не защото избивам комплекс по този начин, а защото трябва. Някакси, може би, се научих, че по този начин получавам внимание от близките ми и че може би бърках любов с да, похвалите, които получавах. Та, изградих една личност, която може да нарека перфекционист. Много неща ме дразнят, когато не се получават на 100% точно както аз съм си представил. Рутината ми, вместо да ми помага, всъщност аз ставам нейна жертва, защото бекфайрна по този начин, че когато имам няколко навика, които следя и всеки ден имам така наречения habit tracker, ще говорим за това също скоро, понеже е много полезен инструмент в арсенала, който може да имаш. Но аз супер много се фокусирах върху това всеки ден да изпълнявам абсолютно всичко, което съм си поставил като цел. Разбира се, това означава, че ако изпусна едно от тези неща, мога да се обвинявам, обаче наистина с часове, някои пъти с дни, за много глупави неща. И всъщност, аз съм си го докарал днес Habit Tracker, че да ви го покажа. В първото видео споменах, че съм на нещо като 50-дневен hustle challenge. Това е нещо, с което си следя прогреса. И, то не е нещо интересно, аз мога да го покажа на камерата. Ето така изглежда едната страна и днес сме до ден 42. Това е от другата. Да мога да си спрете да видите какво съм правил. Не, че е интересно. Но едно нещо се забелязва. Тая тенденция да ставам в 5 сутринта изобщо не се получава. Много ми е зле там. И това е нещо, което толкова много ми тежи. Имам дни, където съм направил всичко. Тренирал съм, правил съм си кардиотура, стягал съм се медитацията, гратио джърнелинга, ученето, всичко. Всичко. Но не съм станал в 5. И последните 5 дена това толкова много ми се насъбра, че днеска от яд реших да стана в 5 с 3 часа шибани сън, защото майната му просто ме дразни. И това ме накара да се замисля как това не е много нормално. Не е адекватен начин на мислене. Някакси има толкова много неща, които са извън нашия контрол. Това има една такава поговорка, която вчера научих много интересна. Колкото повече знае един човек, толкова повече знае, че нищо не контролира. И това за контрол фрикове, предполагам като мен, доста товари. Доста товари, понеже аз лично много мразя да не съм подготвен за някаква ситуация. И липсата на контрол е 99% от живота. Поставяме в ситуация, в която не искам да бъда. Съответно се втренчвам в някакви дреболи, които вече са обект на моят контрол, като например ставането в 5. И то е някакво много такова мазохистично, където аз ставам обект на всичките ми хули, просто защото не съм изпълнил цел, която съм си поставил. И това ми става някакво оправдание да си мисля, че съм тотален провал. Така. Само, че има един много интересен факт. И този факт е, и това не мога да повярвам, че ми трябваше толкова много време да го осъзная, обаче понякога това, което правиш е достатъчно.
може би ти сами имаш нужда да го чуеш това нещо. Това, което правиш, е достатъчно. Н- Трудно ти е. Никой не вижда, че ти е трудно. Ти си сам, когато ти е трудно. И въпреки това продължаваш да се опитваш. Проваляш се и продължаваш да ставаш. Интересно нещо за провала. Реално, аз не мисля, че се проваляш до момента, в който не се откажеш. Отказването е истинския провал. Така че има дни, когато се случват наистина гадни неща. И в тези дни просто да избуташ тия 16 часа, където си буден с успех. Това също знам как е. Как се усеща, какво ти минава през главата. Но факта, че си избутал деня, означава, че си се борил. Това те прави корав. Може да не изглежда така в момента на болката, но те прави корав. И започваш да се тренираш и да се научаваш. Почваш да получаваш пример сам за себе си. Ти ставаш пример сам за себе си, че в тегави ситуации успяваш да се справиш. Пак казвам, справянето може да е просто да избуташ деня. Друго нещо, което искам да захвана във връзка с перфекционизма е това, че трябва да си прощаваш. Някакси аз имах особен проблем с това, особено покрай вярата. Много лесно прощавам на другите. Аз много трудно така е, натрупвам неприязъм към някой. Но към мене си е толкова лесно да се мразя, просто не е истина. И в един момент просто ми кликне, че освен да прощавам на другите, трябва да прощавам и на мен. Та, прости си и ти. Прости си, ако действията ти са те докарали в момента до това да си дебел и непривлекателен, тъп и да си личи. Просто си прости. Знам, че звучи много лесно. Обаче има едно такова усещане, аз поне като... Наистина мога да го опиша като лекота. Когато се примириш с това, че си направил нещо, не можеш да го промениш и просто ще си понесеш последствията. Това е свобода. Освобождаваш се сам себе си. И ти носи една лекота, която е много необходима. Защото ако не си прощаваш, тежестта просто се насъбира, тя те смачква и съответно съпротивлението, срещу което започваш да се движиш, става много по-голямо. И рано или късно ще стане прекалено голямо. Това ще избие на вредни навици, пушене, пиене, ядене на боклуци, ръкоблудство. И тогава ще имаш вече причина защо допълнително да се мразиш. И, тежест, и дори да си бутал до сега за силката, която си имал, ще спре. Така че много е важно да разбереш, че сме хора, че се проваляме, че неуспехите са част от пътя. Факта, че си жив, означава, че ти имаш свободата да промениш траекторията на съдбата си. Или за по-добро, или за по-лошо, разбира се. Но факта, че си жив, факта, че предишните ти грешки са те научили на нещо и втори път имаш възможността да не ги повтаряш. И нещо, което имам чувството, че наистина забравяме понякога, имаме най-голямата свобода. Ти, аз, всеки един човек има тази свобода и тя е свободата на избора. Ти имаш свободата да се примириш с положението ти или да се бориш с него. Имаш свободата какво да ядеш, да избираш какви решения да взимаш. Никой не може да те притисне в това да вземеш дадено решение, защото ти имаш свободата на избора. Не знам точно как може да изглежда при теб, но имаш тази свобода. И това е нещо, което трябва да запомниш. Това е нещо, което на мен ми кликна много скоро и дава сили. Защото осъзнах, че аз не съм жертва на навиците ми, на вредните ми навици, на пороците ми. Когато отворя, предполагам, че във всяко едно домакинство има един такъв шкаф, който е шкафа със сладкото.
в момента като го отворя, не чувствам тая нужда да го изпразня. Защото има моменти, повечето пъти, когато го отворя, където още по време на отварянето получавам просто тази мисъл. Тя ми е като на заден фон в главата и тя е точно: ти имаш свободата да затвориш шкафа и да си тръгнеш. Така че това е също много важно. Освен да си прощаваш, помни, че имаш и свободата на избора. Тая свобода на избора променя съдби. В твоя случай също може да е така. Има една поговорка. Пак ще се върна на перфекционизма. Тази поговорка тотално изтри способността ми да се гордея с постиженията ми. Какво имам предвид? Много надъхващо звучи да чуеш, ако е било постигнато от човек, най-вероятно ти също можеш да го постигнеш. Да, ама когато изопачаваш тая поговорка и вместо да се нахъсваш, че всичко е възможно, почваш да си принизяваш успехите, че всеки може да ги постигне, не е окей. И няма много ясно становище защо не е окей. Знам, че не е така. Обаче може би трябва да гледаш само собствения си живот. Ти за първи път го постигаш това нещо. Никога не ти е било гарантирано. Ти не си роден да ти е било обещано, че ще станеш някакъв, че ще успееш да изтичаш 50 метра за 6 секунди или нещо подобно. Просто нямаш нищо обещано в този живот. И когато успееш да постигнеш нещо, което е изисквало усилия, пот, сълзи. Когато успееш да го постигнеш това нещо, е изключително шизофренно да си кажеш, че всъщност да, всеки може да го постигне. Защото не всеки го постига. И трябва да се гордееш от себе си за това нещо. Някакси, независимо какви са ти успехите, не се сравнявай с хората, просто защото времето, ако ти си лекоатлет, примерно, аз съм лабораторен плъх, ти си прекарал години от живота си в трениране. Както, нали, Юсейн Болт там каза, че е тренирал цял живот 30 години или 20 години, за да може да тича 6 секунди и нещо. Съжалявам, не помня колко му е рекорда, но сваща идеята. Идеята ми е, че тия 6 секунди са само резултата на 20 години труд. В примера, който тръгнах ти давам, ти си на място на Юсейн Болт, аз съм човек, който 20 години е учил. И знам много по дадена тема, обаче не съм инвестирал толкова в тялото ми. Да, аз съм интелигентен, ти изглеждаш добре. И сега, ако тръгнем да се сравняваме и пренабрегнем усилията, които сме положили до сега, изглежда се едно нищо не сме направили, а това въобще не е така. Следователно, ти си който си. Та като цяло, дори да си по-добър от другите в нещо, всъщност не най-вероятно, а със сигурност си по-зле в други сфери от живота. Може да си много добър в soft skills, т.е. нали, да омайваш хората, всичко, там невербални комуникации, глупости. Но hard skills ти куца. Реално да не мога да бачкаш като хората, да ти липса дисциплина. Така че много мразя това на българското общество. Малка скоба ще отворя просто колко сме осъдителни всички, при положение, че хората, които съдят, са най-големите загубеняци. И всичко се връща. Аз съм имал този проблем. Имам го на моменти все още. Със сигурност не съм толкова агресивен, колкото бях преди, но последните сигурно 2-3 години от гимназията ми обкръжението ми беше такова, че с това се забавлявахме постоянно. За да говорим зад гърба на другите и да им се подиграваме, и това нещо се връща. Аз съм пример за това нещо. Съдих толкова много хората, съда се и нали подсъзнателно се съдя и себе си по критериите, по които меря тези около мен. И това ме докарва до положение на много сериозно отчаяние. Така че всичко се връща. Чак не мога да че го казвам. Много, много баналните поговорки са крайно правилни. И във връзка с развитието и недостатъците, това е един от най-хубавите елементи на живота, че да се подобряваш е неизбежен аспект. Всъщност той е избежен, но е по-добре да бъде неизбежен. Това, което аз правя в момента, е да те агитирам да
бъде неизбежен в твоя случай. Края на кращата, кое е по-добре? Да буташ една година за много малък прогрес или да се примириш с това някой да бъде по-добър от теб в нещо. Знам, че това влиза много на контра с всичко, което казах до сега, но нека го ползваме като мотивация, като стимул, като пример, че е възможно да бъдеш the full package или поне може да се стремим към това. Пълния пакет, нали? Богат, красив, изписан, нали, изчистен, забавен, емоционален, емоционално интелигентен, спокоен, стоик, всички тия неща. Толкова много имаме да се подобряваме, че бедна ти е фантазията. Искам да приключа с нещо, което ми хрумна, а именно посветилия се на перфекционизъм е обречен да живее в страх от провала и бъдещето. Това е нещо, което много резонира с мен. Конкретно вярвам, че и с теб. Бъди присъствен в настоящия момент, мисли за последствията от действията си и ако е трудно, значи е правилно. Благодаря ти, че остана до края на видеото. Надявам се да ти е харесало, да ти е било интересно. Ще се радвам да споделиш в коментарите ти какво мислиш по въпроса. И ако имаме нещо като дискусия, ще е супер. Така че, благодаря.